Здравейте! Аз съм Алекс и съм сертифициран йога преподавател, сертифициран треньор по йога за лице, както и анти-ейдж експерт. Записвам това видео, за да си поговорим за така свойствата на морската сол. Всъщност, днес ще ви кажа как да си направите три ритуала с морска сол, които са всъщност предназначени за, за привличане на богатство, на просперитет, за привличане на паричния поток в живота ни. Ритуалите са изключително лесни, като първите два, за които ще си поговорим, се правят на новолуние, а новолунието ще настъпи на 24-ти. Докато третият ритуал, който ще ви покажа, се прави в първата неделя на месеца. Вече сме края на месеца, така че исках да ви ги дам тези ритуали. Всъщност, аз не съм търсила нищо подобно. Те ме намериха мен, както обичам да казвам, и аз бързам да споделя с вас. Така, първият ритуал, който е добре да направим, просто взимаме една чайна лъжичка морска сол. Солта трябва да изглежда по този начин. Да е на кристали. Другата сол не става. Само сол на кристали, защото всъщност магичните свойства на солта се крият именно в кристалната структура. Гребваме една чайна лъжичка от солта, слагаме в някакво пликче, найлонче, в нещо, което може да съхраните въпросната лъжичка, поставяме в портмонето и според тези хора, които са изпълнявали въпросният ритуал, това привлича парите в портфейла ни. Има един такъв момент, аз разбирам защо се случва това, имам някакво обяснение, тъй като солта чисти, тя привлича, тя взима целия негатив, така че ако има някаква негативна енергия, свързана с паричния поток, то тя ще свърши тази работа. Ще поеме и ще освободи, просто ще изчисти енергията в портфейла ни. Много важно нещо, което трябва да правим, е през 10 дни да я сменяме. Вторият ритуал, за който исках да си поговорим, е за да привлечем просперитет и богатство в дома си, трябва да поставим в малки чашки, примерно, или купички в четирите ъгъла на дома си. Избирате си 4 ъгъла в домът и поставяте в ъглите морската сол. Аз примерно ще използвам ето такова нещо като бурканче, а пък вие може да използвате малки чашки или просто някакви чашки, в които да поставите въпросната сол. Тези два ритуала, за които говоря, се правят в първия ден на новолунието. Знаете, че по време на новолуние е много добре да проветрим, да почистим, да прекадим. И след като сме свършили всичко това, вече поставяме и правим ритуалите със солта. Третият ритуал, който исках да споделя с вас, Той, както казах, се прави в първата неделя на месеца и всъщност за него ви трябва една супена лъжица морска сол и една чаша стъклене с вода. Какво трябва да направите? Изсипвате в чашата с водата въпросната морска сол. Хубаво трябва да разбъркате консистенцията, докато солта се разтвори. Но не дейте да ползвате метална лъжица, хубаво е да ползваме дървена лъжица или нещо подобно, каквото имаме дървено под ръка. След което потапяме ръцете си във въпросната чаша или то няма как, ако е малка чашата, да го направим. Примерно изплакваме ръцете си с въпросния солен разтвор и не ги избърсваме.
а просто ето така ги изтръскваме. Изтръскваме водата от тях и чакаме да засъхне. Междувременно има едни думички, които трябва да кажем. Аз съм си ги записала, тъй като не съм ги правила ритуалите. Знаете, че когато правя даден ритуал, аз после споделям дали той работи или не, но аз обикновено бързам да споделя с вас и вие също да ми кажете, нали, какъв е ефекта от него. Да, думичките са следните, записала съм си ги, не ги знам наизус. Султа ме защитава и ми помага да умножа парите си и никога да не липсват в домът ми. Значи султа ме защитава и ми помага да умножа парите си и никога да не липсват в домът ми. В описание на видеото ще ви запиша въпросния текст, въпросните думи, които трябва да кажете. И така, това са тези три ритуала. Първите два по новолуние, което предстои на 24-ти. След два дни, последният ритуал, третият ритуал е първата неделя на месеца. Когато стартира месеца, съобразявате се с това, кога е първата неделя и правите ритуала с водата и солта. Ами това беше от мен. Надявам се видеото да е било полезно за вас. Може да го споделите в социалните мрежи. Ако, примерно, не сте се абонирали за YouTube канала, ще съм благодарна да го направите. Ако междувременно сте го направили, може да го споделите със свои близки и приятели, така, за да достига тази информация до повече хора. И така, желая ви един уникален ден, изпълнен с много положителни емоции и до скоро! Чао, чао! Благодаря, че сме заедно! Чао!